Добър вечер в Европейски уроци. Какво показа началото на преговорите по разширяването на Европейския съюз с първите шест поканени от Централна и Източна Европа? Македония с поглед към евроатлантическите структури. Пряка линия с Скопие, откъдето наш гост ще бъде Борис Трайковски, външнополитически експерт на ВМРО ДПМН. И находката на Европейски уроци – интервю с емигрант от Македония в Брюксел. Това ще бъдат акцентите в днешното ни предаване. Останете с нас през следващите 30 минути. Преди няколко дни в Брюксел започнаха преговорите по разширяването на Европейския съюз. Разширяване, което се очаква да доведе до най-големите промени в организацията от създаването й през 57-ма година. Някои наблюдатели го определиха като пътуване в неизвестното, а висши дипломати в белгийската столица изразиха опасения за това, че преговорите започват преди да е изработена стратегия за тях. Очертаха се и основните въпроси, чийто отговор трябва да бъде намерен колкото се може по-скоро. Такива въпроси са реформите в евроинституциите, подходът към кандидатките за членство от втората вълна, както и към Турция, Русия и Украина. И разбира се, подготовката на първите шест – Полша, Чехия и Унгария, Словения, Естония и Кипър. Обект на старта на преговорите в Брюксел бе именно тази подготовка в няколко области, сред които външна политика и сигурност, индустрия, наука, култура и образование, информационни технологии, телекомуникации. Унгария подаде молба за членство през март 1994 година. Според унгарците, ако до януари 2002 страната не бъде приета за членка на Евросъюза, вина за това ще носи единствено Брюксел. Земеделието се очертава като най-проблемната тема в преговорите. Унгарските фермери трябва да получат същите субсидии като европейските им партньори, е позицията на Будапеща. Брюксел обаче